Снимаш ли? Колко пари? С къде видиш? Много скобаго е. Скобаго като... Той не е много стегнат. Дръж така. Дай 46. Нека ти пъзна. 46. Я сега го така как беше. Я 41 виж. 46. Спрех. Само че прехода сега ще се окаже. Его е там отгоре. Виж, на другия камък, че е бялия, голям, отгоре. Чакай си мък. Какво? Да държи ли гумата? Не, да отдиване само. Вие? Отдвига, брат. Да. Добре, че аз сме развивал. Да, развивали сме. Я разви до край. Чакай, не е влезнал. Ай. Дай.